И здравейте хора, аз съм Монстър БГ и както виждате, днес намерих един много смешен клип и така, не знам какъв е този канал, ама тази простия направо, гледайте. Интро. Това за кой път го казвам? Не знам. Трети, да. Може. Какво? Привет, хорица. Днеска Бах ти селенката. е добър ден. Много силно ме говориш. Това е много смутно. Какво прави са? Как ще седеш на пода, бе? Той да седеш на пода. Коя е това, бе? Това мъж или жена? Така, хора. Сега кашля, бе. Прежа, бе. Чай же, бе. Пата простотия, бе. Не си прав стоповете сама, затова е толкова смотано. Верно. Толкова смотано се получава. Така, хора, днес ще въртим това. Каквото и да е то. Ти ще си го вземеш сама. Стоп! Добре. Добре. Коя е това, бе? Заповядай. Път се вятява, Давай. Да го метне. Да, фърляй го. Давай. Така. Оу, дейм. Летеш в спина. Аз снимам, тъй че няма как аз. Damn, where did it go? Oh, no! Don't worry. Okay. Не е толкова. Поне не е толкова. Не като вчера, нали? Да, аз ще го взема. God damn it, bro. Майко, бати тъпя. Пата. How could you be so heartless? How could you be so heartless? Какво пееш, бе? Чакай. Ето това Сега. богати. Лево гол. Охи, колко да бе кемпиш. Перфект. Айде, още веднъж. Wow. How interesting. Браво. Никой там никакви кредити. Айде, връткай си. Какво беше това? Чакай. Никакви тагове, никакви Какво беше това? кредити. Никакви тагове, никакви кредити. Айде, връткай си. Така. Виж как сама си знаеш. Никакви тагове, никакви кредити. Какво беше това? Айде, връткай си. Това е пълна простотия. Така. Виж как си. Никакви тагове, никакви кредити. Айде, връткай си. Да. Така, хора, забележете това нещо след. Чай да видиш. Виж как сама си знаеш. Къде отиде? Добре. Така, хора, забележете това нещо свети. Чакай, махни дръжката. Така. Махни дръжката, Йоанна. Това не е дръжка. Коя? Нещо. Не, изобщо не е нещо дръжка. свети. Това не е дръжка. И сега мотора, вау, то тук сме... Да. Това не е дръжка. Добре. Така, хора, забележете това нещо свети. Чакай, махни дръжката. Така. Махни дръжката, Йоанна. Това не е дръжка. Нещо. И забележете това нещо свети. И сега мотора, вау, то тук сме... Моторизирани. Да.
И поне свети и сега ще покажа как свети. Направо свети и като записал свети. What? Това е какво прави? Това е те защо замера кучета за скашване. Това е странно. Та така, понеже не се получава малко напред на задна камера, ще го сложим тук. Нали? Добре, така, добре. Да, добре. Браво, Така, Йоанки, готова ли? И какво като? Само влъсне. Майка, коджика. Чакай. Добре. Така, Йоанки, готова ли? И какво като? Само влъсне. Wow. Wow. Amazing. Wow.